Здравейте, приятели, за тези скъпи човек! Какво ще показваме днеска? Днеска ще видим най-много търсения магазин Истанбул Outlet Базар в Одри Баш Центъра. Приятели, палеца нагоре, да се абонираме на канала. Магазина какво има? Ще видим след малко магазина какво има центъра Истанбул Outlet Базар. Те имат също магазин, точно Капитан Андреева, като влизате, приятели, дясната страна. Ама първо показваме тук магазина. Къде се намираме? Тахмис Мейдана се води тук улицата Джигера, който знаете улицата за Джигера. Ето, зад мене магазините, тук фонтана знаете, приятели. И точно зад мене също джамиите знаете. От България, като идвате, паркирате паркинг, оп, от тук тръгваме към улицата Джигера. Само 100 метра вървим от тук, приятели, само 100 метра. Улицата Джигер. Това Джигер. Улицата знаете, приятели. Тук Сердаруста, Кърпинар Джигера, съвсем скоро ще снимаме, приятели, Сердаруста, Кърпинар Джигера. Точно като завивате наляво, оп, след малко ще видим Енгин Къдър. Как си, Енгин? Добро утро, добре съм. Добро утро. Пали се нагоре, да се абонираме канала. Ето Джигера, Сердаруста, Кърпинар. От тук улицата продължаваме, приятели. Само 100-120 метра вървиме и магазина Истанбул Outlet Базар виждаме, приятели. Енги, сега какво ще виждаме? След малко ще виждаме доста промоции, доста изгодни цени, приятели, от фабриката до вас. В Одрин Истанбул Outlet Базар. Ето, тук поблизо от Тахмис Мейдана, приятели. Тук сега какво виждаме на промоция? Хоп, а не яна. Точно за нас трябва. Бебешорчета, приятели. Бебешорчета, когато спят, 99 лири. Колко излиза това? 6 лева излиза, приятели. Актуалният курс tavex.com, tavex.bg, също може да видите. Какво има тук? Памукерен колтук ертуси за диваните. 170 на 210. А магазина какво има? Български говорящ има. Госпожо Ани, здравей! Здравейте! Доста реклами виждате на нея. Приятели, и скоро ще виждате още повече. Ани, тук в магазина. След малко с нея ще обикаляме магазина. Енгин, ела насам. Тук не свършва. Какво има? Клозетта къма. А! Приятели, клозетта къма, където за банията най-много трябва, приятели, размера 50-80, 129 лири. Всякакви джунджурики ще видиме вътре. Енгин, възгалници. 125 лири. Бамбо. А тук какво виждаме? Виско възгалница. А, тук какво има? Йорган! Приятели, Йорган има 274 лири. Размера, всичко вътре ще видим, приятели. А какво има тук също, приятели? Силиконова, ястък, възгалница. Приятели, 59 лири. Хайде сега, Енген, да влизаме в магазина. Тук да видим вътре какво има. Сега, тук като влизаме, хоп, влизаме Истанбул Outlet Базар. Приятели, пас-пас. Какво е това пас-пас? Приятели, точно пред вратата, който ще оставите, хоп, колко пара? 29,90. В лева колко излиза? 3x6, лев и 80, приятели. Ето. Това не прилича на Шанел, бе. Ето, марка, ето, Енги, заповядай. Тук в магазина, Хайрли и Шнер. Значи, какво означава Хайрли и Шнер? Означава да имате много берекет, да имате много продажба. Приятели, Енги, продължаваме тук Тоскана Комфорт Сет. Колко пара? 4798, отстъпка 2399 пада. Значи, спален комплект, изгодна цена, единичните 399, а също има двойни. Енгин, това му бая газарско, бе. Но. Читки ще ли? На теб трябва да ви вземе такова за чиз, трябва да имаш такива неща. Значи, двойните, приятели, 419 лири. Продължаваме нататък. Сега да видим, ето магазина, виждате, приятели, всяка седмица, всеки 10 дена, нова стока, нови продукти, ще видите. Истанбул Outlet Базар, обиколката започва. Енген, хайде сега да видим. Тук какво има сега? Какво виждаме за бебета? Невресим комплект. Една възгалница, хоп, горен чаршав, долен чаршав. Така ли е? Бир ястък кълъфъм, бир үз чаршафъм, бир дал чаршафъм бар. Айна. Ха? Айнен, айнен означава точно така.
Значи това видео, ем ще научаваме турски, български, а Йорлищер научихме и Айне научихме. Продължаваме. Цената колко е? 249 лири. А тук какво виждаме? Невресен такъм. А, газарско изглежда, енген, виж, копчета, момчета, 999 лири. Продължаваме тук. Сега. Това моята гама ли? Значи, да. На мен ми трябва по-голям размер. Има ли в магазина? Нататък ще видиме. След малко ще ни покажат. Кутулук генш невресен такъм. Значи, за по-големи деца, който 339 лири. И тук има различни 249. Има и тук, виж, към розовата гама. Единичните. Много хубаво. Продължаваме, Енген. Тук какво имаме сега? Ани, тук чаршафа 100 на 200. 95 лири. Да, тук има и различни. Я да видим. Еластичен чаршаф. Да, 100% на памуче. 100% памуче. Да, да. И който е много хубаво, матрака ще се захваща целият матрак така. Който е много хубаво. Как спара това? Оп, 75 лири тук, 100 на 200, има и различни размери, различни продукти, също 160 на 200 също има. Виж, вземаш това, да бъде за съседката подарък, приятели, колко пара? 149, колко е? 8 лева ли там някъде излиза? Може да е по-ефтино. Tavex.com, Tavex.bg, може да видите актуалния курс за лирата, може да видите. Еми, тук какво има? Ана, клъвки за възгон си. Брей, 15 лири, Енген. Ама, 15, епси му мещера. 15 лири. Тук каквото бориш, приятели, хоп, каквото докопа, 15 лири. Вземаш, хоп, на каста, с карта може да се плаща, нали? Да, ако иска евро, лева, всичко. Евро, жена, лева, да е пара, брат, арабски динар, донеси пак да е пара. Това е хубаво. Сега, тук какво виждаме е, пак клозета към ембос. Аха, 260 лири. Това повече ми харесва към антрацит, към сивата гама. Продължаваме, пеште мал. Когато посещавате хамам, приятели. Турски хамам, когато посещавате, я да късам едничко такова, 199 лири, пада на 99 лири. Значи това колко пара излиза? 6 лева пара излиза. Пеште мал. Значи хамам, когато посещавате, приятели, да имате пещамали. Аз много обичам да обикалям отелите, обаче не обичам техните пещамали да ползвам, защото не перат. Затова със свой пещамал ще отиваш на хамам. Тъмън, ти знаеш как переш, ти знаеш материята. 99 лири, 6 лева излиза. Продължаваме, Енген, кое е нагоре? Палица. А, да. Хайде, сега, тук какво обичаме? Кетен, кърпите. От България гостите, като идват, госпожо Ани, купуват ли от тези? Да, много купуват, значи, всеки много път... харесват е това на кърпата. Всеки път, когато минаваме от тук за джигер, за нещо друго, значи точно тук, пред тази щант, има опашки, приятели. Много обичат, много купуват. Кетен, 75 лири. Това ето. Е много хубаво, високо качество. Хубаво е, да. Мен ми хареса. Нещо розовичко има ли? Има. Ето е, Енген. На къщарен книг, хаудо 29. Колко пари прави това? 6 стотинки. А, има и такова. И, ош гелдинес, ош булдук кардашем. Ош гелдинес означава добре дошли. Ош гелдинес, ош булдук добре заварили. Така ли е? Кардол, така е. Приятели, тук сега като обръщаме, какво има? Комплект има. Колко броя има вътре? 6 броя. 449 лири. Халат. Люкс. Борнос означава халат. Тук, приятели, 329 лири. Има и други, след малко ще видим и комплектите. Тук, Енген, на теб ти харесва розовото. Естествено. И той стана като мен. Не, не, спокойно. Ако има оранжево, да. Той оранжево ще ви вземаме за него. Продължаваме. Тук какво виждаме? Ама, бастър копче, виж, 169 лири. Такива много промоционни неща ще видите в магазина. Кърпите видяхме. Я, двете заедно 50 лири. Точно за кухнята. Кухнята, когато аз, както знаете, били знаете, пера постоянно мия това чини биберончета. Енген също вижда как се мия, даже мога да направя това клипче. Приятели, тези кърпи вършат много работа, приятели, да знаете. 49,90
Два броя, като ви вземате, приятели, идеално е. Колко е? 5 по 6, 3 лева. 3 лева. 3 лева, приятели. Чок амачла и атакуйте се. Значи тук 219 лири. Приятели, когато ползвате това нещо, ем Газарско стои, доста хора ни питат откъде може да ви вземе текстила за спалния, ем да изглежда Газарско, ем да е хубаво, ето. Цената 219 лири. Това колко пари прави? 12 лева там някъде идва. Тук нещо различно виждам, вижте, 70 на 140, 50 на 90. Ана? Еги? Това е с турбичка ли? Комплект бе, с турбичка направо. Значи голямата кърпа и малката кърпа. Едното такова, другото за глава. Колко пара? 274. Има и батал, който пред малко, който говорихме, големи размери. Големи размери. Моя габарит не е толкова голям, 229 лири, но е на Енгин, ще му трябва по-голяма кърпа. Я да видя колко голяма. Ого, тъмън, Енгин, тъмън за тебе. Това на мен е голям. За тебе ще е хубаво, идеално. Ако има оранжев свят, там точно към лявата страна, като се обръщаш, тук различните светове, може да виждаш. Значи, кърпи, мърпи, такива текстили тук на най-изгодна цена може да намерите. Продължаваме нататък. Това какво е? Токума Аяк Хаусо. Ана за кречета. Когато говорихме, приятели, не знам дали се сещате видеото, когато къщи имам такова нещо на банята, аз се чувствам богат. И кенефа да е откале магазина, Газарско, и да има кърпа така за кречета. И по Газарско ще се чувствам, приятели. Колко пара е това? 64,90 тук, а тук 69,90. Точно за мен не са оставили, тук има към розовата гама, приятели. Даже като имате момиченце, хубаво да ви вземате за къщи. Розовичко! Дай Боже, другите две близнаци, които ви появят, да са момичета. Нали, Мири Алексиева? А? Доста хора ще ми кажат, успокой се бе, малко топката. Аз не джип, караван трябва да таковам. Сега скоро ще отиваме на почивка. Трябва ни по-голяма кола, обаче Горбачов не върши работа, приятели. Затова гледам Дача Дастър, Рено Дастър, Хайди Бастър. Нещо ще се реши това проблема. Това с магазина какво въобще има? Продължаваме видеото. Денислав Алексиев, хайде сега. Тук какво виждаме? 139,90. Натурел Ятак Памукъре. Виж, буди ме, Ачълмише. Аха. Аха. Ей, маншолла. Оба. Виж сега, Енгин, какво ще направя? Вингардион Левиоса. Приятели, това размера колко на колко? 200 на 230. Който е много хубаво, защото леглата, който купувате 160 на 200, 180 на 200, 200 на 200, когато купувате, приятели, по-голям размер ще ви трябва. 200 на 200 и колко? 200 на 230 размера. Цената 140 лири. Колко лева излиза това? По 6 стотинки. О, като сметнете, приятели, даже от Тавекс може да видите цената. Оставяме тук настрани, продължаваме. Какво това е един? Свърги чермез, ятак, чаршафе. Протектор. Значи, точно за семействата, които вече спят с бебето или малко порасно бебе, трябва да ви взема такова. Всяка беда може да се случи, затова трябва да се ви взема такива. Ето. Енгин, доста хора купуват столчета, трапезни столчета, но не питат и също, приятели, такива стойки за това. Кач пара. Тези 80, да, това е тези единичните, да. 40 лири. Енгин, сега ясно ли ти е? Да. Да, на теб ти е ясно и на мен ми е ясно. Продължаваме за диваните. Доста хора ни питат за диваните с сюнгер. Гофражда. Какво значи това гофражда? Аз се сещам за гофрите на вафла. Yes. Така, коя гама искаш да отвори? Ама, това нещо. Я да видя. Значи футюлите, диваните, когато с покрива така да искате да направите. О... Какъв материал бе, съм се хвалил. Ей, виж, даже мама имаше преди такива. Колко пара? 99,90. 6 лева, приятели. Това лепа на дивана, не мърда. Залепа? Да. И не мърда. Не мърда, не пада надолу. Дори на Енгин, дори на Денислав гъза да мърда и това няма да мърда.
Значи, приятели, тук всякакви цветове, ето, най-много ще се предпочита ето това. Към бежевата гама, тъмън и диваните отстрани да се изпъхват така, като избирате към сивата гама или към кафявата гама и това да е по-свет. Значи, колко пара е енгин? 99,90. 6 лева. Точно зад тебе тук виждам какво е това. Аутлет невресим. 99,90. Това е на детски. На детски. Това е Пикачо ли? Да. Мой братовчет, Пикачо, познаваш ли го? Аднан. Как си, Бадна? Гледаш ли? Ето. Тука. Там един крик, един калъпка. Я да видим сега какво ще излиза. Опа! Пикачо ще излиза. А? Е това. Ана, Пикачо. Покемон! Керкачино! А? А? Ебет? Кедили гостелим, че не ястъхам. А сега ще видиме с котка. Я, дай това, протектор. Опа, протектор, приятели. Той за какво е? Капитона Чирик СВГ Чермес. А, с капитона не пропуска. 25 лири, гирмещера. 25 лири. Окей, разбрахме. С котката да видиме. Котката. Енгин много обича котките. Даже има една котка вкъщи. Кюксал се казва. Вчера му се обадих. Енгин, дай да излизаме да пием нещо навънка, да говорим за нещата. Той вика, не, с котката съм, с кюксалчето. Ето, приятели. Зданца излиза. Какво излиза още? Още кликчето. Да. Значи, това, цялата работа, колко пара? Хоп, аутлет, където от тук вземате 99,90 лири. Продължаваме. Тук, какво имаме? Тези. Значи, нали вече пролета и лятото наближава, затова на тези, на тези продукти, на тези хора ще я да кажа. Перрех, Денислав, Алексиев. Ама така да говориш бързо не е лесно. Така, продължаваме. Тези, нали, вече лятото наближава. Значи, отстъпката, виждаш се, от 840 пада на 419 лири. Енгин. И още, като отиваш към касата, ако плащаш, чеш! И още колко отстъпка? 15% отстъпка ще ви вземаш. Значи, от 459 кеш пара на ките Индрин Мар касата. Ха! Който е много хубаво, приятели. Продължаваме. Тука. Това какво? Откъде се появи това розовичко? Мале! Тука. Сега, ето, към розовата гама. Пак да покажем. Кач пара това? Кач пара? Помшо, кач пара? Ани? Колко пари, комшо? Да, колко пари това? Това има на комплект. Ето, тук пише го с Яго. Ааа, енгин, ела. Ето е на цената. Значи, виж, чакай сега. Без софт йорган. Единично, като ви вземаш 569,90 с възгавен се кълъвка 589, двойна, като ви вземаш 699 с възгавен се кълъвката 739. Значи, енгин, мая, армая. Значи, това точно двустранно. Примерно, зимата искаш да се стоплиш малко, ето. С това ще се гушкаш. Или на лятото, ето, с тази страна ще се гушкаш. Или енгин. Енгинчо, може да следвате Инстаграм. Висок, хубав, работлив. Когато има гадже, с нея ще се гушка. Това с темата магазина няма нищо общо. Продължаваме. Тук какво има? Ястък, два броя. Аля! Риски комплект. Колко? 39, 44 по 6, 2 лева 40 стотинки. Машалла! А котка? Да. Ти обичаш котките? Да. Кюксалче или мен? Бързо кажи. Ти. Айде сега, ей, не баламосвай, кюскалчето ще кажеш. Кюскал. Кюскал. 890 лири, приятели. Беленай. Това е единичното, приятели. И двойните, ще видиме тук какво има. Нещо, където има 50% намаление, аз много обичам. Точно за подарък. Денис, чето, нали скоро ще се жени, взема тук чииза. Денис също, къде дизайн, може, с брат му, може да се вържете. Значи, 399 лири, това. Тук, наистина, бая неща има, който ще ви харесва. Ето, йорган, плуш. Ана. Същото на онова. Да, на ново. Ама това е по-хубаво. Виж, към сината гама. На енгин очите, между другото, също са сини. Зелено, бе. Сини са. Ма аз твоите ги виждам си. А, моите са сини. Остави ги очите. Значи тук също другите неща. Тук имат един продукт, който много различно става като кофа. Приятели.
някакви аксесуари, като искате оставите. Също Instagram страницата Istanbul Outlet Bazaar, като видите страницата на Instagram, първо ще видите госпожо Ани, после ще видите госпожо Ани, пак ще видите госпожо Ани. Само ще видите госпожо Анелия. Всеки съм аз. Да. Тук актуалните неща, Instagram страницата Istanbul Outlet Bazaar, може да видите. Това цената сега 149 лири. И става като голяма кофа. Къде е кофата? Кофата къде е? Кофата къде е? Енгин, чакай малко. Ела насам. Хората да търсят кофата. Ние да продължаваме. Ана! На баба ми е покривалато. 99,90. Какво се смееш бе, момче? Ето, намериме ти кофа. 149 лир, между другото, хем газарско бриллиант пише, да. А другото, като отиваш на някой хранителен магазин, като си пъхаш домашна ракия, уискито, домашна ракия и Каменица, и Загорка, и Шуменски, място ще остана точно на средата. И бутилките може да носите така, доста е здраво, машала, и хората тук са сложили такива кълъвки и покривала нещо, но също като здрава торбичка може да се ползва 149 лир, като кожено такова материал има, хубаво е. На всеки къща, който се казва фамилията Къде, трябва да има къщите. Защо? Еми купувай. 149 лир, наистина хубаво, мен ми харесва това. На баба ми, това, на баба ми покривалото, приятели. Значи, точно за диваните. Размерите, тук 130, 170 на 310. По-голям. Хубаво, аз като виждам това нещо, направо се сещам за моите детски години. Но, изгодна ли е цената? 99,6 лева прави, приятели. Изгоден магазин, точно баш центъра, джигерти се яде, има 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12 джигерчета има мейдана. Оп, хапва си джигера и един чай пиваш, идваш тук, пазаруваш. Ела сега с мене. Колко минути става видеото, Енгин? 23. А, имаме още 17 минути да пищиме. Ана! Куфар има бе, ей! Аз това не знаех. Кач пара? Много ефтино е. А? 650 лири! Ей, машалла! Различни размери също ще идват на куфарите, приятели. 650 лири куфара. 650 лири. Тук какво виждам сега? Също на кърпата. Пак, тук, на кърпата. 6 проекта 400. Комплектован. Значи от Турция, вече когато посещавате Турция, локум, пишмание, такива джиги... как беше твоето това, което показахме? Аганиге, наганиге. Който дига смърт. Да. Такива неща не носете, приятели. Вече модерно да се носи от Турция като подарък хавли, кърпи и тиман сети. Откъде ще знаят цената? Купувай и ще им кажеш най-хубавото, най-скъпото купих за тебе. Ето заповядай. Ето подаръка. Подаръка колко струва, приятели? Тъмън 25 лева. Купуваш подарък. Ето съседката да се чувства по-такова. Какво казваш? А? Добре, добре. Ана! Бастър копче. Я сега тук да видим, пред малко ги видяхме 69, от тая страна докума и олук. Тези ръчно. Където докума, приятели, докума означава ръчно. На ръка се прави. Това какво е? Ана! Това цената кач пара. Ярена на? Ей, тук надолу пише. Кач. Там пише, там виж. 349 лири, Енгин! Хилуш, пас! Опа! На земята, който искат да слагат хем хубаво. Е това точно много хубаво стои. Знаете това? Ана, червен си. Най-хубаво светя. Точно за твоята стая, бе. На теб, бе. Точно за теб. Червената? Да. Розово, какво имаше? Виж, цената 340... Ана, леопард дойде. Леопард най-хубаво. Галена пантера, ето тук, приятели. 349 лири, тъмън. Аз съм ги виждал за центъра 800 лири продават, да се продават тук по-ефтино 349 лири. Малко почивка ли преди почивка, Енгин? Халат! След рекламите, приятели, ще продължаваме. Хайде, палеца нагоре, иначе ще се пали камерата и да се абонираме канала. Изгаси камерата, да не пали камерата. Чао! Чао, продължаваме сега, приятели. Тук са борнос такава. Пред малко научихме какво е борнос. Халат! Приятели, халатчета тук има комплекти, който за двама. За Денислав Алексиев, за Мери Алексиева има и още две кърпи 779. Не. Нещо розовичко, Ани, има ли? Да. Отваря розовото. Ей това. Я да видим розовото. Приятели, цената
От 1559 пада 779. А, това? Това е на главата. Това е на главата ми. Ей, това на тялото, ако искаш. Това на тялото. Остави сега тези. Я да видим това халатчето, приятели. Колко пара е 779 лири? 90 лири. Абе, колко пара е това? 779. А, хубаво. Я дай това. Кургана. Най-хубаво. А, приятели. Мен ми хареса. Е, той сега също ми харесва, ама сега мери Алексеева ще ми се кара малко. Затова 779 лири тук. Две малки кърпи. Две големи. И също халата и органчето, приятели. 779 лири. Значи тая промоция не е за пропускане, приятели. Хасково, Елхово, Ямбол, Кърджали, Черноичене, Стремси, София, Бояна, Брезница, Белащица, Варна казахме ли? Не. Варна не казахме, защото отложихме това. Срещата в Варна, тая седмица ще вали, затова отлагаме още една седмица. Значи тук промоция 779 лири, приятели, за двама. Тук оправите халатите. Продължаваме, тук видях нещо хубавичко. Ето, хем за главата, хем за тялото. Размера колко на колко енген? 50 на 90, 70 на 140. Тумън, цената 174 лири. Продължаваме енген. Тук пак също казваме преди малко 49,90. Значи два броя кърпи за кухнята. Енгин преди малко какво каза? За 50 лири няма шоколад, ама тук има кърпи. Да. Така ли? Хайде, продължаваме, Енгин. А, на баба ми света. Това пак зеленичко. Зеленото е много модерно, приятели. Тук вътре пак е същия комплект. Това е единично ли? Не, това е единично. Това има голяма кърпа. Голяма кърпа, малка кърпа и големия халат. Значи за единично. Приятели, да, три парчета, е 569. Три части има вътре. Да. И розовите, тук розите са подарък в кърпата. Те са подарък, ама в кърпата. Розите. Я да видим тук. Енгин, пред малко какво каза ти? За 75 лири няма дюнер, ама тук има кърпа. А? Кетен, я остави това. Жълто има тук, бе. 75 лири. Мале, всичко хвърли той един и слаб. 49. Хавло сачакла. Я приведи сега на български. Не сачакла, знам сачакла какво е. Ето, тези пискюрите. Сачакла, джанам. Пискюрите. Пискюли. Ти фес, нали носиш? А ти не носиш, бе. Айде, продължаваме сега. Приятели, тук пещамалите, казахме. Турски хамам. На почивка, когато ще отивате на хотелите, не ползвайте пещамали. Не е хубаво, не е здравословно. Къмън. Цената колко е? 99,90. Вие си вземете. Аз обичам със свой пещамал. Така е по-здравословно, приятели. 6 лева. Една кутия цигара няма за това 6 лева. А тук има здраве. Пещамал ви вземаш. Сега, тук какво има? Ани? Това е покривало на леглото. Има една калъпка. Ей така. Виж. Лятно. Това? Лятно. Това е лятно, пролетно. Ана. Може да всичко. Ага, виж. Ей така. Енгин. Значи, калъпките колко са? Аз така върнам да кажа. Ако единичен, едно. Двойното, две калъпка има. Ага, я да видим двойните. Сега това е единичното. 699 лири. Двойните, приятели, 799 лири. Сега само тук единичен. Какво? Единичен, да. И двойни има. А, да. Ще има. Зарежда 799. Да. Тук какво виждаме? Енгин? Я? Ето. На тези също много питат, приятели, също групата качиха, откъде могат да намерят тая марка. Точно това са синемали и са качили, приятели, с синемката, протектор за леглото. Е, най-хубава материя. 100 на 200. Да. А, капитоне. По-газарско. Да, хубаво е това. Я тук, 100 на 200, 160 на 200 също на кария. 319 лири. Това какво е? Фитът Алес, приятели. Значи, фитът Алес и това също много потърсен продукт, приятели. 259 лири. Продължаваме. Точно зад тебе чаршафите показахме. И такива парфюми много питате, приятели. Тъмън към каста, като отивате, ако искате стаята да мирише на хубаво, 89,90. Марката как се казва? Сараичи. А също с копче, където са бастърдяса, псссс. 50 лири. 50 лири. Псссс. Правят. Приятели, ко правят? Правят, приятели, 50 лири. Мокри кърпички, тук фибрин, 17,90. Видяхме ония ден, когато си снимахме магазина, 90 броя, тук 14,90. Приятели, и също
80 броя, мокри кърпички по-голям размер. Колко пара? 49,90 лири. За чистане. Да, не за ръцете, за масата, да, за такива неща. Енгин постоянно полива чашката Starbucks от кафето. Ето, трябва да ви вземеш колата и едно такова. Ти направи колата, направи такова. Аз ли? Енгин, да. Аз ли? Да, аз. Така, точно тук какво има Енгин. Я да видим това какво е Енгин. Ластик и чаршаф. 180 на 200. Има на две калъвка. Това е така комплект. Има малко го осветя. Много светни опция има, да. Е това, най-голям. Има шалва 180 на 200. Да. Ем голям. И за голям матрак също може да стане, приятели. Цената, каш пара? 149,90. 150 лири, приятели. Значи, както влязахме оттам, точно центъра Тахбис Мейдана, приятели, оттам тръгнахме лекичко към десно, улицата с джигерите. Стамбул Аутлет Базар, ела насам сега. Еги. Госпожа Ани, много благодарим. И аз много благодарим. Рекламите ще чакаме Instagram Аутлет Базар и ти да пиштиш много. Последвайте Истанбул Аутлет Базар Instagram. Ще видите. Да. Сега, Еги, още веднъж да показваме от Тахбис Мейдана, като вървиш улицата с джигерите хващаш и какво виждаш накрая? Истанбул Аутлет Базар. Магазина не в Истанбул, с изгодни цени, фабрични цени, точно в Одрин, приятели. Палеца нагоре, да се абонираме канала. Енгин? Да. Как си? Добре съм. Сега кои неща ще взема за тебе? За хавлия ще взема. Тъмън, че и за 25 лири няма шоколад, ама има кърпа. Приятели, чао!